През тази година ще се извърши пълна рехабилитация на една от най-натоварените улици в Стара Загора. Това е улица Свети княз Борис в отсечката булевард Руски до Патриарх Евтимий. Ще бъдат ли запазени паветата и какъв ще е обликът на отсечката? В централна градска част Свети княз Борис. Дългоочаква ремонт също, който е належащ от години. Това е частта от Руски до Патриарх Евтимий, като също е в тази стойност на финансирането от този бюджет. Да. За княз Борис веднага ви питам, ще запазите ли паветата? Паветата към този момент, както ги виждате, с много така пропаднали участъци, ще бъде изцяло рехабилитирано земното платно. Тоест подменен. Ще обясня с някои думи. Добре. Ще бъде заздравено земното легло, защото наистина е в много големи кривини, което не е допустимо. Изцяло ще бъде демонтирана павиращата настилка, като проектът предвижда да се обособят повече места за паркиране в успоредно в страни от основното платно, което ще бъде за моторни превозни средства, като настилката ще бъде комбинирана. Там, където е трасето за автомобили, ще бъде асфалтирано, а това, което е в страни за паркоместа, ще бъде с павета, за да може да се запази този дух, който все пак имаме в централна градска част.